Беройци бяха равностойни на съперника в първите 35 минути на мача и тимът заслужено се оттегли на почивката при резултат 0-0, който класираше зелените след победа с 1-0 в Стара Загора в събота. През втората част обаче ловчанли наложиха натиск и стигнаха до бърз гол чрез Иван Митрев в 40-та минута. Попадението укрили домакините и 8 минути преди края на срещата отново Иван Митрев изведе Литекс напред. Зарали опитаха да вкарат попадение, което да ги класира на полуфинал, но момчетата на Атанас Димитров не успяха да реализират гол. И през следващия сезон този набор ще бъде воден от Атанас Димитров.